каквото ще ни разкаже малко как се чувства от това прекрасно място. И много яко се чувствам, как мога да се чувствам. Тая година ще свира за трети път на този фестивал, но с по-любимата ми група, която е C4, ще свира за първи път. Което директно ми изстрелва следващия въпрос. Каква е разликата между Last Hope и C4? Разликата между Last Hope и C4 е, че Last Hope е 100% чиста хардкор група, докато в C4 си позволяваме да правим по-леки парчета, малко с рок-н-рол елементи, с много повече пънк елементи, естествено, защото сме преди всичко пънк. Но имаме сега някои нови парчета, дето имат и малко инди елементи, така че... Сега имаме да направим още, може да се каже, 3-4 парчета и сме готови. Ево, това беше Косто. Чао от нас. Въпрос може ли? Защо не гледаш Suicidal? Защо не гледаш Suicidal? Защото колата ни се прецака в Сливен и днес цял ден сме стояли в Сливен и не можахме да си направим тук нещата с C4. Като един съвестен изпълнител съм пристигнал да си направя чека. Правилно, аз съм по същия начин, като един съвестен говорител по телевизията. Но до сега бях на Suicidal. Не да кажеш, че абсолютно съм ги изпуснал. Важното е да се види. Да. Добре, айде, мерси много. Беше ми много приятно.